Здравейте! Ние сме мрежата Форум Гражданско участие и, както подсказва името ни, се борим за повече участие на гражданите в решенията, които взимат управляващите и които засягат живота на всеки от нас. Заедно с експерти от Българския център за нестопанско право, ние от Форум Гражданско участие изработихме методология, която измерва индекса на гражданското участие в България на всеки 2 години. Създадохме същото изследване и за местно ниво. Така че това е видеоопътване за употреба на методология, което позволява да измерите индекса на гражданското участие във вашата община. Какво измерва индексът? Проучването се фокусира върху 3 аспекта на гражданското участие. Първият е средата, в която то се развива, при какви условия и на каква нормативна база протича диалогът между граждани и институции. Вторият аспект на изследването са практиките или колко често и какви инструменти използват гражданите и организациите, за да се включват в процеса на вземане на решения. И третата област на изследване е ефектът от гражданското участие или какво е въздействието от прилагането на различните механизми върху работата на местните власти и решенията, които те произвеждат. И така, как можете да проведете това изследване във вашата община? Ако вие инициирате проучването, трябва да организирате фокус група, която се състои от представители на граждански организации и групи, работещи в различни обществени сфери, а също така на медиите, бизнеса, институциите, както и активни граждани. Примерна покана за хората, които да се включат в фокус групата, ще получите от Форум Гражданско участие, след като заявите желанието си да проведете изследването. Заедно с това ще ви изпратим методологията, въпросника и всички документи, необходими за осъществяването на самата фокус група. Втората стъпка е самото провеждане. Заедно с поканата за среща, участниците получават методологията и въпросника, за да могат предварително да се подготвят. Фокус групата представлява дискусия по въпросите, водена от модератор, специално обучен за това от екипа на Форум Гражданско участие. Фокус групата изготвя становището си, като разглежда 3 аспекта на гражданско участие в своята община. Важно за това изследване е при обсъждане на отговорите, участниците да посочват и някои конкретни казуси, с които да онагледят и аргументират своите становища. По-важните от тях се описват като примери, а от обсъжданията се извеждат изводи и препоръки. След изчерпването на въпросника, фокус групата излиза с окончателна оценка и препоръки. Оценката се формира на базата на оценката на отделните 3 части. Оценяването е по скалата от 0 до 6, като в методологията е описано какво означават отделните оценки. При определянето на крайната оценка за целите на методологията се използва формула за относителна тежест, по която област 1 и област 2 имат 30% тежест, а област 3 – 40%. Как изчисляваме оценките по индикатори и общата оценка? Всеки участник във фокус групата дава своята оценка, която се нанася в таблица. Преди изчислението, във всеки индикатор се изтрива най-ниската и най-високата оценка. Общата оценка по всеки индикатор е средно аритметично от индивидуалните оценки. Крайната оценка на индекса на гражданското участие за конкретната община се изчислява по формулата оценката от първата област умножена по 30% плюс оценката от втората област умножена по 30% плюс оценката от област 3 умножена по 40%. Като резултат от измерването на индекса на гражданското участие във вашата община ще имате не просто една оценка. От дискусията ще можете да изведете проблеми в взаимодействието между местните власти и гражданите, както и съответните препоръки за подобрението им в бъдеще. След приключване на оценката за вашата община, можете да я сравните с оценките в други общини, както и техните изводи и препоръки. Целта е да се набележат конкретни дейности и инициативи за подобряване на ефекта от гражданската активност на местно и на национално ниво. Ако искате да измерите индекса на гражданското участие във вашата община, можете да заявите вашето желание на office@fgu.bg. Ние ще ви подкрепим от началото до края на процеса.